Това, което каза пас... That's for the behind the scenes bit. Днес за първи път заедно с нашите нови партньори от Vhoda Mi направихме нашето първо социално събитие, което се състоя в Пловдив, където се намираме в момента. Дом за деца, лишени от родителска грижа. Идеята на нашето събитие, свързано с децата, беше 1 юни, който не можахме да присъстваме, затова го направихме днес. Инициативата на двете компании беше да зарадваме децата, които по една или друга причина няма тази възможност да получат лично от техните родители. We had the pleasure of having some of our clients participate in the event as well. So we had Simba Toys, who gave many different toys, games, footballs, volleyballs, and we had Thomas Bakery, who also provided some macarons and some teddy bears. Този дом бяхме октомври месец, дойдохме за първи път. И миналия път беше, хванахме пандемията. И не ни допуснаха до децата да има игри и забавления. И всъщност миналия път това, което направихме, да отидем само, дадохме на децата подаръци. И това беше. Това ни е първата инициатива заедно, но определено няма да е последната. Имаме много планове за лятото, които те първо ще осъществим. If somebody wants to take part in offering or giving some clothes, some toys which perhaps you're not using anymore, please don't hesitate to contact us so that we can pass them on and make sure that the kids get some nice presents, not just once in the year, but all year round.